Принцеси, аз съм царицата на феите. Къде искате да ви отведа? Аз искам на бала и да видя принца. А ти... А пък аз искам при тате Зоро. О, но какво да изберем сега, принцеси? Аз искам да танцувам цяла нощ, моля те, Фео. Наистина, много ми се танцува, искам да видя принца. Никога не съм била в такъв голям замък, какъвто той има. А ти, принцесо? А пък аз искам с тате Зоро да се бием срещу лошите чичковци. Сега ще избера кое е истинското принцеско занимание. Затворете очи, аз ще ви отведа там. Принци, пу, отведи ни таму. Отворете очи. Тате! Тук има коне. А тук има ли принцове на бял кон? Има само Искам. войници на бял кон. Ето Айде, го, кой ме? тате Зоро. Тате! Тара!